Уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми ваши превъзходителства, скъпи гости в залата, тази вечер е посветена на хората, които правят нещата по свой начин, гледат на трудностите като още едно предизвикателство по пътя към успеха и с всяка следваща крачка стават по-силни, по-уверени и по-успешни. Добре дошли на 18-то издание на церемонията по връчването на годишните награди Инвеститор на годината 2023. Едно от най-ценните неща, които успешните предприемачи ценят най-много, това е човешкия капитал. Те осъзнават, че истинският двигател на бизнеса е в хората, в техните идеи, в тяхната мотивация, в тяхната енергия. Затова те инвестират в развитието и обучението на своите служители. Инвестицията наистина е ключов фактор за успеха в този бизнес. А ключовия фактор се нарича човешкия, тези, които работят. Инвестиция в човешки капитал. Една прекрасна категория. Гледам към министъра на транспорта и съобщението, защото го каня на сцената. Заповядайте. Георги Гвоздейков. Заповядайте, господин министър. На вас се пада честа да обявите името на победителя, да видим номинираните. Технически компоненти България ЕОД. Място на реализация на инвестицията град Видин. Северна промишлена зона. Икономически сектор. Производство на монтирани печатни платки. Размер на инвестицията 14 милиона и 800 хиляди лева. Брой нови работни места 500 в рамките на 3 години. Вид на продукцията, компоненти и системи за енергийно ефективно отопление и климатизация, както и голямо разнообразие на продукти, намиращи приложение в различни уреди, инструменти и системи, автомобилна, медицинска, охранителна, минна и други индустрии. Компанията е на българския пазар от 2008 година. Пазари и реализация. Европейски съюз. Глобални пазари. Технически компоненти България е основана в град Видин през 2005 година, като дъщерна компания на немската ЕБВ Електроник и от 2008 година осъществява дейността си в новопостроения завод в град Видин. Заводът оперира в непрекъсваем режим с персонал от около 250 служители. Настоящото разширение на бизнеса е в производствени, складови и административни площи с още около 6000 квадратни метра застроена площ, заедно с необходимата инфраструктура, както и увеличаване на капацитета с нови над 500 работни места. Технически компоненти България. Видинското предприятие, което гледахме последно. Мартин Петров, изпълнителният директор на предприятието, се качва на сцената. Да, инвестицията в човешки капитал е, може би, най-важният компонент или механизъм, който трябва да бута или по-скоро движи всеки един бизнес и една икономика в нормално развита държава. Поздравления за това, че поетапно ще бъдат открити 500 работни места и най-вече адмирации за това, че тези работни места така изискват висока квалификация, което пък е още едно предизвикателство за този обременен регион, който всъщност с тази знакова инвестиция започва да променя своята визия. Видин, господин Любенов. Това е важно. Важно е да отчетем, че 11% от износа на икономиката в България в сектор електроника всъщност е този дял. И друго, което е важно за статистиката е, че 5,7% от брутния вътрешен продукт всъщност е делът от този бизнес. Още веднъж поздравления, адмирации, успехи на добър час! Заповядайте. Уважаема госпожо вице-премиер, уважаеми министри, скъпи колеги, благодаря сте, господин министър, за наградата. Искам да благодаря на Българска агенция за инвестиции първо за тази висока чест. Второ и по-важно, че за първи път обръща поглед към тази част на страната. Радвам се всъщност, че компания от Северозапада и от Видин се класира за тази висока награда и то при такава конкуренция. Това нямаше да е възможно и без хората отзад. Господин Андреас Фриис, който е тук тази вечер, вече инвестира и реинвестира 20 години в региона.
инвестира и в човешкия капитал. И благодарение на такива хора смятам, че това е една зора в Северозапада и влияе върху икономическите показатели на региона. Надявам се да продължим така и за напред. Благодаря. Благодаря ви. С гордост да държите златния бик в ръцете си. Живеем в динамична среда, всичко се променя, но това създава и нови възможности. COVID, войните показаха, че е важно да сме по-близо до Европа, стратегическите производства да бъдат тук и това е шанс за България да бъде лидер в региона и България да бъде един инвестиционен и иновационен хъб. За мен днешните награди показват 3 важни неща. Първо, благодаря на всички отличени и участвали в състезанието, защото вие ни показвате кои са силните страни на България. Второ, вие ни показвате, че една инвестиция не се случва когато си сам. Тя се случва, когато работиш в екип. Взаимодействие между институции, взаимодействие между централна и местна власт. Вие във вашите компании, позволете ми да изразя своята благодарност към труда на екипа ви. И разбира се, аз бих си пожелала третото послание да бъдете вдъхновители и защитници на това вашите инвестиции, вашите истории на успеха да имат мултиплициращ ефект за още много други инвестиции, за още повече перспективи за регионите, за още повече развитие на талантите. Имате нашата подкрепа. Аз ви благодаря от все сърце. Благодаря. Now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled east and every highway and more, much more than this I did. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption.